Мари, ставай, човека казва да ставаме. Гит кадър го чиде, нали? Ари бе, брат! Ставай оттам! Вечи, еди бе, брат ми. Много спиш ти, Чом да пафна аз малко. На чонката ще му скъсам като. Колко обачка, бе? Чао, денете. Ако ни изкарам един кючек. Когато ти си тръгне и ме остави, да покинам любовта. Bakmadım ama. Abi sen bizim kahveni konuş. Ha? Ne oldu mu? İsem. Ama İsem. Ne oldu İsem? Bir şey söyle abi. Вече. Ще ти направи една снимка с това. Направиш? Ще си гледам детето и ще се справя с... Няма лошо. Къде ще го гледаш това дете? Тук аз се чувствам добре. Тук! В тоба! Хора влизат и излизат. Да.
Аз кем видях да е кой е това на тебе. Аре бе! Не бе, не, той е просто видео купа. Я бе види. Дай бе. Такъв браханен. Харесайте, споделете, коментирайте видеото, за да идват още повече видеото за вас. Ако последвате, ако коментирате, ако харесате видеото, ще продължават да идват още видеа от нас. Окей. Точно така. За ежедневието ни, какво правим, що правим, къде ходим, как работим, Браво. как се разхождаме. Добре. Споделете и коментирайте видеото. И харесайте видеото. Окей. Постоянно го чувам. Нищо не правиш. Добре, къде да ходя, кажи. Вънка ли да изляза? Аз вече не искам да се цапам, нали? Юляне, кажи нещо ти, кажи как върви бизнесът. Кой бизнес е, Дели? Дали искаш да правиш нов бизнес? Ми това не е първото видео, не знам. Мислиш ли, че... Ще продължиш, ще станат нещата, ще бъде. Защо не? Да, ама няма как да не помислиш нещо, като го искаш. Сега, господине, мога би моля? Кой е една патка, си косно, Ангели, що цапат този вечер пък? Как се казваш, че? Я кажи как се казваш. Гочо съм. Гочо. Алито, Ангел, Хюсо. Обърнете се, покажете се, момчета. Давай, сега тръгвам. То спък. Той и аз сме братовчери. Значи Алито и аз сме братовчери. Ангел и Гочо са братовчери. Точно така. Съгласен съм. Съученици сме. Кой вкара, бе? Юсо ще го викаш. Юсо! Исен! Исен! Bizi sipariş edecek adam daha doğmadı. Kalkın. Запали, завърти тая бара. Кафа и не леща ми го бара. Кута цвета, нещо те хвана. Говори ли за теб, брат, боли те фара. Искам да ти кажа да призная нещо. В живота, брате, няма нищо лесно. Слава на Бога, справям се успешно. Това тук нулото получи се чудесно. Да си кажем честното, всеки търси лесното. Запали поредното, трето, четвъртото, петото, шестото, седмото, брат ми. Пак не са в играта на добрите резултати. Сипи малко мастика, бита е бомбастика. Има глас и практика, искала династика. Къса ластика, има фантастика. На първо място самотлената статистика. Скоро ще я пускам.